Кои са петимата? Аплодисменти за петимата най-бързо строители. Наблюдаваме ученици, наблюдаваме и малко по-големи ученици, наблюдаваме и много големи ученици, въобще само ученици. И на масата може да вършим, че има процент, който също време присъства и на лекции. Деси. Така? Да не ти пречи. Добре. Той си тя е ученик. Очакваме. Казваме старт, дали ще имаме, няма да има време, аз ще казвам старт. Добре. Готови ли сте всички? Наблюдаваме сега как се извършва повторянето. Завършете пръстите в тениски, в панталони. Вижте, много интересно подреждане да наблюдаваме от всичките. Всеки си подържа по различен начин джастите. 3, 2, 1, старт! Всеки избрал различна стратегия, някой ще ходят да чакат друг. Няколко рунда ще направим. Да, разбира се, няколко рунда. Ники, какво трябва да построим? Трябва да поне 2-3 рунда, за да видим дали може някой да направи без ниска грешка. Търсим победителя сега, втория, третия, четвъртия, петия. Али, какво добре се справя? Решителна стратегия. Може видите колко бързо. Кой дига ръце първия? Първи. Стоп! И първи е Алекс. Втори. Тук е втори. Втори. Ама не е правилно. Не е направено. Готов. Не е вършено. Втори. Имаме и първи готов. Трети. Трети. Първи се оказа последен. Изчакваме и четвъртия. Петия да включим. Грещо ли, Алекс? Не, няма проблем. Някой иска да се прави за победа и може да 30 секунди. Сега е не, така, нищо. Първия, 33-65, Алекс. След това, Завърши с Алекс. 40-29, кой беше втори? Ники сега ще запише резултатите. Ами Хубаво е да направим резултатите, и къде? Айде. по някакво посилване ги запишете. Дори на някакво време. Посилване. Хубаво е да направим второ, защото винаги се случва някакви без да действат за час. Втори е Йордан. Разгубете частите и да направим втори. 29. След това е 10, нали беше? 10 41 точка 30. Намериха ми бъде 30. Добре, 41 точка 30. Как се казваше? Мишо я съм Как се сега. казваш? Велян Колев. Велян. 10 44 24. Ай, стратегията за тия накрая. Браво. 10 в началото. Да, тия са първи. В началото. И последните... Ти ли се върта? Как беше? Да, аз го въртя през цялото време. Последен с 60 пише. Нека да направим и втори опит. Така. Готови ли сте? Втори рунд. Втори опит за най-бързо построяване на елементче от легове. Готови ли Колко сте? части? Това са някъде около 30 части, които виждаме в момента Тико. на масата. Готови са? Ще направим два рунда. 3, 2, 1, стоп! Играем до две победи на човек, за да може да сме сигурни, че някой наистина много добър. Невероятна стратегия от Деси. Оставят по 2-3 елемента едновременно. Същото е и при Алекс. Алекс Кошев. Стоп! И победител от тази игра е Алекс. Аплодисменти! По-скоро едновременно. Алекс, беше Добре. Важна е позицията, в смисъл. Да. Това се времена. Значи, Тико! Аз не мога точно да стоя. На мен е четвъртия само. И точно ихте ги. Така, втория кой беше? Йордан? Не, аз съм последен. Втори Първи и са трети. двамата. Първи са двамата. Добре, пиши. Двамата е добре. Няма Ти бях с бебето.